2200 над Асеновград. Температурата е 22 градуса. Температура на охлаждащата течност 36,6. Варието писука на 3 метра в секунда. Обърква се. Да видим дали ще стигнем до височината на облаците. Красотата не може да се опише, само може да се наблюдава. Вариото продължава да пипка. 3 метра в секунда изкачване. Кръжим с орлите. 2300 моля. Нов личен рекорд. 2 км и 300 метра над Асеновград. Варието се закрепи на 2,6, 2,8. Продължаваме да изкачваме. Нещо не виждам къде е този облак, но смятам да го изхъба до края тази термика. Малко да пустим насам срещу вятъра. Завъртаме. Добре. Какво да ще кажем за 2400? Нещо отслабва тук. Но още го има 2400. Температурата падна на 20 градуса. Ох. 3 метра в секунда. Побърква се вариото. Затваряме кръга. 4 метра в секунда. 2475. Оп. 2500, моля. 2 гона и половина на участвалите в лотарията честито. Но ние продължаваме нагоре, защото сме алчни. Първи собствен рекорд от 2 км и половина. Тук се умори нещо. Едно, добре. За малко да го изгуби. Затваряме хватката. 2. Ще стигнем ли за малко 2600? Айде още малко, не иска. Добре, 2. Продължаваме да настояваме за 2600. Без 3 метра. Айде де. Изпуснахме го. Оп. Тук може да има нещо. Мисля, че това беше. Нека да се насочим към Родопите. 2,5. И тук идва голямото пропадане. Оп. Голям вятър. Нека да се насочим към 7 метра в секунда. Добре ли е? Пропадане. Оп. Поискаме го този облак. Гоним го. Той не ни иска. Ела, облаче. Ето го. Хванахме го. Две и 400. Вече сме от 1 час и 5 минути във въздуха.
Тук е, наближава. Ето го. Завъртаме. Сега ще направим ли 2600. Тук е. Завъртаме. Значи го спуснахме за малко. Връщаме. 2500. Придърпва. Добре. Тук съм. Добре. Тук сме. Завъртаме по-хубаво. Добре. Температурата пада на 16-17 градуса. Живката тръгна. 550. Искаме още. Алчни сме. Искаме този облак да ни засмучи. Точно този. Давай, идвам облаче. 1,4. Охо, как се образува това облаче. Оп. Тук му избягахме. Я да видим, да завъртим малко, да се върнем. Явно още не ни иска. Почти 2600. Още е рано май за не. Образува се друго облаче. Охо, Котьо, идвам при тебе. Добре. Тук ли си, моето момче? Тук си. И така мога да си играем цял ден с облаците тук. Хоп. Образува се. Искаме, усещам го. На 2500 се разиграва тази игра. Охо, доста подрусва. Добре. Тук сме. Щом сме тук, завъртаме. Оп, чакай. Искаме, знам, че ми искаш. Тук сме, знам, че съм тук. Оп, ето го, момчето. Ах, че се образуват тези облачета.
Това е 2605. Ще можем ли още малко да вдигнем летвата? Не. Избяга. Оп, оп, хоп, хоп, тук е. Тук си, значи си тук. О, тук. Оп. Много друсаш, много. Не ми харесваш. Ето те. Хванахте. Време е да си ходим от тук. Много друсливо стана. Оп. Не пуска. Айде да си ходим. Няма нужда от такива. Петдесет и 6 км в час.